Здравейте хора, вие помните нашето куче, вече искам да ви запозная с моята приятелка. Ние сме приятелки от много години, обаче просто не съм я показвала. Отдавна не сме се виждали, от миналата година, въобще 2 години. Преди 2 години. Да. Сме се виждали и тук моето куче. Ако се виждаш, защо съм по-висока от нея? Не, по-точно това не е съвсем мое куче, това е хем на Ама и хем моето, защото Ама е така реши. Ако се чуете, защо съм по-висока от нея, не е защото съм по-голяма от нея. А тя е на 8 и е втори клас, буквално. А тя е принцип по-висока от мен. Аз съм 4-ти клас и съм на 9, аз съм ниска. И толкова ниска. Не си чак толкова ниска, толкова ниско е кучето, като го пуснеш. Даже по-ниско. Ама много дере това куче. Не дере. И така, можете да се запознаете с нея, докато аз се гримирам. С Ама гримовете. Те не гримират, просто си гланцирам устните. Ние с Василена... Просто си гланцирам устните, защото са ми много напукани за това. Ние с Василена се запознахме един път като... 2022 година. Даже по-късно, даже по-рано. Не, 2021. 2021, да. 2021 се запознахме и от тогава сме приятелки, обаче... Аз от тогава съм снимала в другия си канал в YouTube, просто там има само 3 абоната. Иричка, а ти ще се запознаеш ли? Без да искам да правиш това. Кафявото? Да. Малко път ще не гърчи. Както преди малко аз. Я ела тук малко. Ако си мислите, че няма очи, ето и ги очите. Да. Ой, моля, колко си сладичко. Много е сладка. Кути? Аз знам какво е да си имаш куче или котка вкъщи. Това е момиче. Момче? Да, защото аз даже не съм знала това е Йорки, но аз не съм знаела, че е даже момче. Аз не знаех дали е момче и момиче. Ти даже не си знала, че ще купуват куче. Да, това беше просто някаква изненада. Подариха го първо на Ама, ама после ми казаха, че това ще ни е общо куче, защото това е моята снимачна къща, където аз по-често правя снимачните си дни. С сестра ми всичко организираме, с мама. С Нади? Да, оговаряме се. Някой път не ми дава. И ви така по някой път. И аз преди снимах, обаче родителите ми разбрах. Кучето е много яко. Много е сладка. Да. Благодаря, че догледахте това видео. Абонирайте се за канала и сложете лайк на всяко видео. Чао на всички! Бум! Ой, да им ръча. Пил!